Здравейте, пичове и мацки! Аз съм бога на игрите и моя готин клип. Сега играя с един мой братовчет, но просто сега го няма, защото така. Играем, аз създадох този сървър и започнах да строя една стена. От тук, сега ще ви покажа. Това съм построил, това и тази стена продължава нагоре. Какво става, бе? Така. Така. И ето е най-голямата част от стената. Това ето това, което прилича на еднорог или каквото искате там, ще бъде вила. А това е на моя братовчет дървената къща. Това са стъпалата до нея. Така, свинарника. Това е тук, което гледате, е къща, която пази мината. Ето тази мина. Вътре намерих съндък за... Съндък с 64 такова. Това сега го забеляза. После ще го заобградя. И така. Това слагаме, значи, тук свинарника. Ето го и входа на нашата къщичка. В нея пазиме мината. Това е първият етаж с крафтинг тейбъл, съндък, ето съндъка. Всичко диаманти, това е намерено survival, това че съм сега на креативно означава, че съм ги взел от там. Просто си ги намерих в един съндък. Така. Това е първият етаж. Това е вторият. Тук вече си е напълна стая. Аре. Аз ще покажа и на братовчет ми къщата, която е на дърво. Той реши да е там горе, за да може да наблюдава добре отгоре това. Наблюдава отгоре цялата ни база. Този сървър го създадох днеска пък. Аз съм бога на игрите и това ми е... Ето това е клипа, за който ви говорих, когато правих една къща, където намерих златото. И чакай за малко да падна. Ужас. Ето. Това е къщичката на моя братовчет, но той си има и едно готино.
Виж това, бе. Ужас. Ще намаля малко звука, защото... Така. И в този клип ще ви покажа как да си направим къща фада. Ето малко остатък от моята, защото си я подпалих. По-скоро на Бъртовчет ми беше тази къща. Трябва да видя как ще се кача горе, защото тук гръмнах. Към... Чи, горе това, бе. Горе ли е, не ли е горе? Ще се налага. Така. Така. И... Добре. В този сървър обикновено ще пращам клипове, но сега, както винаги, ще си довърша това. Значи, този свинарник сега ще направя и такова за овце. Така. Ще ви го спестя. Ето. Вече готов. Тук ще сложа една оградка. Малка. Не, нямам да слагам. Тъй... Кои овца? Кои овца? Май това. Това яйце.
Извинете за лекия шум, ако сте го чули. Май това да се надяваме. А не, това е вълк! Ужас. Еми, и така става. Така, само пускам. Някакъв крадец супер тъпия идва. В смисъл, някой е зомби. И те го нападат, както са и разаени. И аз си седа, обаче, кротичко. Ще направя на такова вече. Се надяваме, че ще намеря тази овца. А, а. Аре, стига, бе. А, а. И така, хора. И да ми го разкажеш. Оп. Така. А. Тихо. И... Така. Това трябва да бъде. Ужас. Това е много гадно. Ужас, това е много гадно. Така. Че, като ти не мога да намеря това яйце. Нищо, коне, пак става. Що пак да не направим някакви коне? Ко става, бе? А, така. Това беше горе-долу сектора, който исках да ви покажа. И така е моето конче. И ако ви е харесал света, пишете в коментарите и дайте един лайк. Така. Добре, хора. Довиждане.